Пийте повече вода! Здравейте, аз съм Мими. От мама и татко научих, че водата е толкова важна за мен, както и храната. Защото водата също дава супер сили. Щом много играя и ми се случват важни неща, аз не забравям да пина и чашка вода. Щом от леглото стана самичка, бързам да пина чашка водичка. Не забравям и на закуска водичка да пия. И да ви кажа, няма да крия, моето коремче така е доволно, че не се чувства сърдито и болно. После в детската градина играя аз игри в захлас. И след всяка весела игра пивам аз чашка пълна с вода. Водата дава сили, приятели и любими. След обяд в парка отиваме с мама и продължава играта голяма. Гоним се, караме колела, но не забравям да пия вода. Да запомним добре, водата дава сили, приятели любими. И сега да се повеселим. Всеки нека вземе чашка за вода, бяло лище от хартия и шарени моливи. На лището нарисувайте цветни хубави неща. После с мъничко лепило лището към чашката ти залепи. Така ще имаш своя чашка за вода. Единствена, специална.